Часът е 7.06, закъснявам само с 6 минути. По моя вина и сега ще ти взема и едно кафе. обаче ние решихме тази сутрин, че от 5.30 сутринта сме отбора на полувеганите. Защото докато едем салатата сме вегани, като едем джулана не сме. Вече, да. Това е първото ни включване, след малко тръгваме за Бургас. Гол полувеган! Гол полувеган! Вече излизаме от София. Една отешителна база, дали са на мен? Няма, и това не може да се намерим. За не продава, по принцип. Няма еклери, човек. Значи връщам се. Добре, значи в месарницата отиваме за еклери. Това е полувегански еклери в месарския магазин. Това е. Аз съм напълно шокиран. В смисъл, как може... Аз заради тия еклери тръгнах до тук. И то да няма. След това да ми... Специално заради еклерите минахме. Да. А на всичкото отгоре ни пратиха за еклери в месарския магазин. Аз съм тотално... Защото знаят, че сме полувегани. Защото знаят, че сме полувегани и ни пратиха в месарския магазин за еклери. Това е... Те май ни пратиха и за зелен хайвер, защото тук няма нищо. Е, там хората трябва да знае. Ай, там има някакво магазинче, ама не е ясно какво. Извинявайте, някакво сме царски магазин има от тук. Месарския магазин. Полувегански колбаси. Дали има еклери? Това видяха нашите еклери. Равик. Ами приличат на нашите еклери това. Направо ще взема една кутия и са. Абе, няма ли някакви изотонични такива сокчета, баси? Компот. Може да се взема компот. Това е пълно с захар. Това е компот мазето. Компот мазето. Е, баси, якото компот мазето. Това баба го правеше от едно време. Също, аз съм ял такъв компот. Добър. Аз ще се взема компот мазето. Защото няма база. Взема един компот. Да? Ими добре, вземете си, пък аз гледам някъде по-нататък. Ебе, ти си взел портфел. Взех съм портфел, какво? Е. За да ми... За да ми тежи. Ти си взел. Здравей, чаш и въздух. Важното е, че има... Има да не е, те е разочарова, само че ние туристическо ще ви даваме. Кой? Кино. Аз не го знам колко дълго е карал Тино. А, Тино може да кара. Ти вярвай, много може да кара. Ма на мене ми приличат на същите еклери. Вече има и фенове, а гле. Приятел ми пише, а гле, аз те виждам, дай малко газ. Яко, това е нашето полувеганско реалити до Бургас. Яката рао. И се отразявам в реално време в Фейсбук. Значи е Фейсбук полувеган реалити. Да. Ао, то лятото мина, обаче мастиката е тука. Я бе, това е полувеганско ястие. Кое? Сливата? Mm-hmm. Коя? Да, червивата. Не, това са. Полувегански. Я как капаш?
Айде, да. Яш. Това ли са? Добри ли са? А тук? Същите са като нашите, бе. Да. Малко бяха да ги очаровам, защото най че уния са хубави. И като ги видях, ги бяха много на тъщата. 300 км имаме до Бургас. 300 само. Чакай. Ама снимай се с още един. Не штракни на. Чакай. Се спря. Чакай, не си на фокус. Я чакайте. Всеки да фане по един еклер и се снима. Айде, аз най-малкото ще да. Айде, не. Моля? Вкусни са, добри са. Боби, къде се намираме? Козница. Боби, казвам, че Катерин е Козница, което е последния баир преди дългото 270 км спускане. Дясно ни е Коприщица. Се вижда от шубрака. Следващата спирка е водопада, зареждаме и там ни чака. Там ни чакат 10 км брутално, но яко спускане. Обещана пауза при водопада. Много готино място. Правим една бърза снимка. Всъщност Борислав ни снима ето там. И както казват, продължаваме напред. Извънредно включване от чешмата. Тук ядеме соленки, миеме очила. Преди спускане, преди да изкачиме Козница надолу, ще вземе да хапнем. Не знам. Стефи, страшни са, да направиш още. Направо. Сега помахай, че те дават по телевизията. Онлайн сме. Абе, то от колата ни погледна, все едно ни помисли за полувегани. Не може такова отношение. Но и вегани. Така ни гледат нас вегани. Може да ни е помислил за вегани всъщност. Между това ни гледаше лошо човек. Но ние сме се обикновени полувегани човек, няма нищо такова. Аз бих изял половин. Вземи си такова, ти не си взел тия. Ние аз първо сладко, после солено. Ето. Нямаме толкова. И солен кога ще. И солен прямо. Иначе не е полувеганска диета. И това е. Започваме голямото спускане. Хапнахме това. Ох, от съображения за сигурност няма да го снимам, защото ще караме с 60-70 км в час надолу. И няма да е много удачно да се снима. Момчетата вече ускоряват, ето ги там. Тино откача. Еми, ще виеме на рибената чорба. О! Той, колко километра сме минали? 45. Минали сме 146 км. Ние сме едно полувегански обяд. Салата с риба. Полувеган. И рибена чорба. И лимонада.
чувствам се страхотно, вдъхновен, зареден. Единствено ми стана гадно за загиналите геройски животинки. Страни от пътя. Между другото една муха беше се ударила в курбело и се размазала човек и стои така и така. Направо замръзнал. Направо на кадан с върте и бам, мухата забила и там стои. Беше оцелил на живото. Може ли? Турбулентите покрай живото и... Така. Общата от къде ям по-напред. Значи сега сме в ресторант Бяла река и сервитьорките са толкова мили, че се грижат за телефона на Борислав, като го дундурка. Ето. Да, моят телефон. Камера! Снимаме, снимаме филм. Да. Отиваме до Бургас и си снимаме филмче, после ще го монтираме и ще го качим в YouTube. И снимаме всичко по пътя, хора, какво ядеме, какво правиме. Да. Няма. И някакво. Моля? Ами в YouTube. Ама, то още не е качено. Ами то малко смешно, ама ако напишеш полувеган. Хаштаг полувеган. И го намираш. Питай дали това е полувеган. След обилния обяд баир не влиза много добре, но казва, че има още един последен баир. Но за сметка на това гледките наоколо са жестоки. Се видиме в края на баира. В момента сме в Калофер. Ето е панорамната гледка към града и към Стара планина. Връх Ботев се вижда е там в далечината. И самият Ботев. И самият Ботев. Его е там от камък под върха Ботев. Райското прадскало вече е затихнало, не можем да го видим. Абе, нещо много горещо тук е. Та е края септември, вече отива пък е супер горещо. 34 градуса. 35 градуса го там. Направо на баира беше, чувстваш се като 40. Поне. Чувствах се като рибата на скара, която ядох по-рано. По-рано. Без лимончета. Без лимончета само, да. Нямаше лимонче за бидончета и затова без лимончета. Ще видим по-нататък. Е така се прави охлаждане. Да, разкоти малко, разкоти. Да не предобриш. Дай го забрави вече. До сега Борислав ни разправя средната скорост е 28,2. Целта е да стигнем 30. И той вика да внимаваме да не предобриме, че мога да стане 32. Еми така ли, трябва да внимава. Направо марш от тук, заминай се от тук. Това ще направим 32. О, си е смеяли, бе. Полувеганска, полувеганско какао. Не, не трябва да ядем, защото ще ни падне кръвната дакър, като ми на... Поливано е, поливано е с... Няма да кажем с какво. Животински екстременти. Да, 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 добре, добре. Оу, мичета. Да ходим да вземем, а? Да вземем, да дадем. Да дадем, да дадем. Дайте, да дадем. Последните 10 км спираме 3 пъти. Защото сме... То аз искам да пикая. Чукта ли то му паднала кръвната захар, а той иска да правим 32 средна. То, те ли за мен? Аре, мичета, да е, хвам. Ай, ходим, че да вземем. И това е. Еми, да вземем да покараме. Започва супер готин залез на 155 км преди Бургас сме. 50 преди Сливен. На 20 преди пазара на Шипочене, където имало полувегански пазар за полувегански грозде. Там се спреме. Е, Саша, покажа как
какъв е залеза. Ако се види, не? $157 до водата. Да. Аз съм го направил да стигнем там до едно кейче. И евентуално да потрешнем един пръв. Да, бе, да. Ако стигнем до тогава. Ако изтрезнем до тогава, да. Ще потрешнем. И второ, може ли ще пускаме фарове? Аз отзад мигалката предлагам да ги пускаме вече. Аз не знам ако е на мигане, дали няма да дразни предния и да е само на светлина. Искам и аз такъв километраж. Кетай. Идеално е, взимам го. Хоп, айде. Лабра. Тръгаме ли? Ами айде да направим един бърз старт, за да не ни пада средната скорост. Последни кадри преди да стане напълно тъмно. Залеза е... беше уникален сега. По-малка част от тази зама се ще се види. Майката му да можеш да го направиш и майката му да искаш да го направиш. Шурала не се разправа. Готов София да звучи. Тие ме до Бургас. Абе ще тура рано. Кога се тръгне до София? 7:30. Ние спираме, ние се почиваме. Ние там ядем и пием. Не, спрахме веднъж за обяд и сега на вечера. Е, един път, абе спираме. Я, гледай, къв стържи. Ама супа не си еле, нали? Стържи. Не, аз така агнешка супа не съм яла никога при живота просто. Заслужава си всеки лев в тази супа. И ланци продава, човек. Килограма остава 3 килограма. Ланци продава, златни. Еми да. Човек ще видиш, ще мога го изкараме и ще си тръгна с него. 3 килограма само, само 10 килограма. Това за зимата се отрапал. 10 килограма остава 3 килограма. И стърши, отцелих. Аз не вара по 10, аз вара по 10. Ако не бързате, седнете, на то пак се отварят. Ние не затваряме, тя сега жената пак прави лютеница. Изящите по една супа направо. Това е убие, това е просто... Това е киселият трън. Киселият трън няма по-голямо лекарство от него, то го има навсякъде. И трънката, черното плътче, сухата. Аз да таковам, да... Айде някой ден, кога е тръгва нещо пак ще да. Добре, ще минеме. В момента сме на пътуватката и току-що видяхме морето в телевизията. Остават ми... Ето, виж, Още 80 км, за да го видим на живо. Ето, по телевизията, лодки, но си смятай. Как се казваш, Елка? Смятай. Тук едно малко кафенце ще отжуснем. Часът е... Колко е часа? Чай да видим. 1:55. Време за спане. Часът е... 5:55. Официално сме първите полувегани. Стигнали с велосипеди от София до Бургас. Амин. Нещо искате ли да добавите към тази гавра, която причинихме? Не предобрихме. Затова следващия път ще предобрим. Значи, мотото на нашето преминаване беше давай газ
За Бурга. Давай гъс. Добри, да. Давай гъс. Гъс, газ, кой кот има даде. Сега отиваме на плаж. Първо дали пък да не хапнем. Е, това е... И да изчакаме слънцето, защото няма какво да ни пече. Може би само тази луна.